Здравейте, които ми гледат, аз съм Радослав Илиев и първият епизод ще бъде на Майнкрафт. Извинете, че съм казвам, че ще бъде на Майнкрафт, на GTA 5, но просто предния път беше... имах там една работа и затова ходих при един приятел там да му показвам как снимам. И това е, само че ще снимам Майнкрафт 1.25 и там също ще покажа на едни приятели, че я имам играта, защото те си мислят, че я нямам. И така, това ще бъде точно до вечера. Днес сме 19 март 2016. И винаги можете да пишете, когато си поискате. Ма винаги. Чао.